Драги зрители, намирате се в северо-западна България, област Монтана. И в следващите минути ще се запознаете с многобройните предизвикателни възможности за туризъм в тази част на страната. Хората, които ще ни съпровождат в нашата разходка, са туристите Ники и Яни, придружавани от водача Ангел, който е местен планинар. Сред най-атрактивните възможности за туристите тук са културно-познавателен туризъм, селски и екотуризъм и поклоннически туризъм. Нека разгледаме някои от обектите в региона. Биосферният резерват Чупрене се намира в северо-западна България и по-точно разположен е в Западна Стара планина. Резерватът е изключително богат на биологично разнообразие, заради което е включен в списъците на защитените природни територии на ЮНЕСКО. Освен него, на територията на този регион има още много природни забележителности, които трябва да бъдат посетени. Това са скалният венец на Широка планина, Чипровският водопад, пещерите Леви и Десен Сухипеч, както и защитените местности Копрен, Равнобуче, Деяница, Калиманица, връх Миджур, Гардата, Стовци и други. Това, което мога да кажа за биосферния резерват Чупрене, той е създаден 1973 година. Резерват е за естествени елови и смърчови гори. Животинските видове, които се срещат и най-вече глухара, който може би е единственото място в цяла Стара планина. Другите животински видове, това са елени, сърни, диви прасета. Връх Миджур е най-високата точка в северо-западна България, 2168 метра надморска височина. Последната седмица на месец юли или началото на месец август е изкачването на връх Миджур, което се организира съвместно с участието на община Чупрене, на туристическото дружество във Видин и всяка година броя на участниците от порядъка на 400-500 човека, желаещи да изкачват върха. Приятната разходка на групата продължава. Ники е много доволен от възможността за приключенски туризъм, от условията за преходи по различни екопътеки. Затова споделя с приятелката си, че следващия път би искал да се върнат в региона, но с велосипедите си, защото тук има възможности и за велотуризъм. Ани на свой ред заявява, че е очарована и вдъхновена от райските кътчета в Западна Стара планина. Планира на другия ден да посетят някои от манастирите в района Монтана, Чипровци, Чупрене, Ружинци. Тук има много манастири. Това са Чипровски манастир, Лопушански манастир, Гушовски манастир, Добри долски манастир, Северозападът се гордее с Чипровския манастир. Той е един от най-старите манастири на територията на България. Построен през далечния X век, той е книжовно средище още от Първото българско царство. През вековното си съществуване, Чипровският манастир е разграбван и възстановяван отново и е свидетел на различните борби на българите и по-точно на населението от този край. Манастирът е архитектурно-исторически и художествен паметник на културата от национално значение. В момента е възстановен и отворен за гости. В региона се намира и Лопушанския манастир, покоряващ с изключителните си иконостаси, едни от най-красивите в Северна България. Стенописите в църквата на Лопушанския манастир са дело на прочутите майстори Николай и Станислав Доспевски. Но освен с иконостасите, Лопушанския манастир впечатлява със своя градеж, пропорции, архитектура и каменни пластики. Лопушанския манастир датира от времето на Първото българско царство. Това е периода между 900 и 950 година. За съжаление, точната дата, кога е изграден манастира, не може да бъде доказана с документи, тъй като по време на Чипровското въстание 1688 година предишният манастир е разрушен и опожарен до основи от турците. Много характерни за региона на Монтана, Чипровци, Ружинци, Чупрене
са оброчните кръстове. В Чипровци имаме 20 оброка. 11 са действащи и 9 са изоставени. В момента се намираме на оброка на Гушовския манастир. Оброчните кръстове са разположени вътре в селището и извън селището. На 6 септември тук идват хора, които принасят в жертва мъжко агне. След това се прави курбан чорба и се раздава на посетителите. На територията на региона има още множество манастири, което превръща мястото в особено подходящо за практикуването на поклоннически туризъм. Особен интерес представляват двете едноименни средновековни църкви Свети Никола в селата Долна и Горна Вереница, които са в близост до град Монтана и са паметници на културата от национално значение. Часът е едва 12 на обед, а Ник и Яни са наистина впечатлени, че за един уикенд са успели да видят толкова много различни забележителности в един район. Те още не знаят, че едно от най-приятните им изживявания тепърва предстои. Ангел ги водеше към едно от китните и приятни селца в региона. А такива, впрочем, тук има много. Най-големите села са Чупрене и Ружинци, сгушени сред красивата природа. Те предоставят едно спокойно кътче, в което човек може наистина да се отпусне и да си почине пълноценно. Ангел иска да покаже на туристите едно точно такова кътче – селото Репляна. Освен село Репляна, в региона има още места, които си струва да бъдат посетени. Места, в които човек дошъл един път, със сигурност ще се върне отново. Селският туризъм представлява все по-голям интерес, както за хората от големите градове, така и за чужденците. Затова, ако този вид туризъм ви привлича, Северозападна България е мястото, което ще отговори на вашите очаквания. С изключително разнообразните културни календари, както и със своите богати фолклорни и земеделски традиции, регионът Монтана, Чипровци, Чупрене, Ружинци е много благоприятен за този вид туризъм. Още повече, че местните хора тук са отзивчиви и всъщност именно те са онова нещо, което ще придаде неповторим оттенък на вашите преживявания. Фестивалният туризъм в региона е емблематичен с Международният фолклорен фестивал Свети Дух, посветен на празника на град Монтана, Националният фолклорен конкурс Напеви от Северозапада, Международните празници на духовите оркестри Дико Илиев, Торлашкият фолклорен събор Када Компрасе и Тивречо Чупрене и събора Торлацисмо Юнацисмо Чипровци. Туристическият уикенд на Ани и Ники ще завърши с посещение на Монтана и Чипровци. Ангел задължително ще ги заведе както в историческия музей, така и на крепостта в Монтана. Фестивалният туризъм също е важен за Монтана. Нашият град е домакин на 3 различни фестивала. С най-голямо значение определено са празниците на духовите оркестри Дико Илиев, тъй като в нашия град е завършил своя земен път емблематичният български композитор, автора на Дунавското хоро, и определено неговото творчество, както и духовата музика, очертават културната специфика на Северозападна България. Музеят в Чипровци също е място, което си заслужава да посетите. Тук се е помещавало училището, а богатата колекция от чипровски килими представлява много колоритна гледка за туристите. Сведения за Чипровци намираме първото хилядолетие преди новата ера, когато тук са живели едно старо местно население, наречено Траки, което оставя завинаги своята култура в този регион. По-късно идват римляните, те ги романизират, заедно живеят, след тях славяни и по-късно в Средновековието, късното Средновековие, Чипровци е вече широко известно. Тук се намира и Катеринината къща, или както местните хора я наричат, къщата на килимарката.
Тя е ценна с това, че е построена в стария възрожденски архитектурен стил, както и с интересната си етнографска сбирка за бита и културата на торлаците. Изключително интересна за туристите е и градината от растения, служещи за естествено багрене на тъкани. Кога и как се е появявал чипърския килим, не е все още доказано. Говори се за чипърския килим от 18 век. Триъгълника, обърнат нагоре, означавал мъжкото начало, обърнат надолу, означавал женското начало. И така съединени пък двата триъгълника с върховете означават времето. Най-характерна фигура в чипърския килим, образувана само от триъгълници, е канатицата, която изобразява пеперуда. И това е смисъла на кръговрата в живота. Богатата културна история е само едно от туристическите предимства на региона Монтана, Чипровци, Ружинци, Чупрене. Това, заедно с възможността за практикуване на селски и екотуризъм, е голям плюс за местността. Факт е, че в последно време, както селският, така и екотуризма са на мода. Явно има защо. Ежедневието на голяма част от хората е забързано и стресирано. Какво по-хубаво от това човек да може поне за един уикенд да се отпусне и да отпочине на чист въздух, сред красиви природни кътчета, бисерни рекички, в които да лови риба на фона на песента на птичките, а вечер, след дълга разходка из природните забележителности, да седне пред запалената камина на чаша домашно вино, такова, каквото са правили още дедите му, и да си направи салата от зеленчуците, които сам е откъснал. Това съвсем не е невъзможно, дори в 21 век. И нито е толкова откъснато от света, нито е толкова скъпо. Просто трябва да дойдете в Монтана, Чипровци, Чупрене, Ружинци. Почувствайте магията на уикенд в Северозапада с едно пъстроцветно изживяване. Проект Уикенд Северозапада се финансира от Европейския фонд за регионално развитие и от държавния бюджет на Република България.